И така. Максим ги поздравява абитуриентката. Поздрав от Максим ги. За абитуриентката. За абитуриентката. За моите гости, братя, сестри, племеници, всички. За всички гости са братя, сестри, племеници. Така. За баба Рахма също. За баба Рахма. Еди, турски кючек. Турски кючек. Една гривничка, две гривнички и един ланец. Една гривна и един ланец. Общо 20 грама. Ето го бе човек, его. Еми показвам. Айде, кажи колега. И така, подаръците са една гривна и един златен ланец. Пожелава здраве, щастие и късмет, най-вече на абитуриентката, много любов. Общо са 20 грама. Общо са 20 грама. Да си ги смета къща. За еврото ли ги смета? Да. Свали си един от врата. Браво! Да си жива и здрава ти пожелавам и каквото помислиш да се сбъдва. Поздрав за всички с кючека поничка. Поздрав за всички кючека поничка. Само да кажем малко по-къси постами, за да може да има повече време. От Веско той подарява сумата от 500 лева. Нека да бъде жив и здрав. Пожелава здраве, щастие и късмет. Какво да бъде за тебе, мате? 20 точки за оркестъра. Най-хубавото нещо. Продължаваме напред. Взет ми Райко и Константина, сестра ми. Айко и Константина подаряват сумата от 700 лева. Пожелава здраве, щастие и късмет на абитуриентката, на нейните родители. Какво да бъдем? Живи, здрави, благословени и все хубави неща. Пак кючек! Браво, живи, здрави! Продължаваме напред. От Алига да започваме. Той подарява Така ще стане. Добре. Той подарява сумата от 100 лева. Живи и здрави. Следващите. Да, разбрахме. Асен, първи братовчет на чорбашията, подарява 500 лева за абитуриентката.
Общо 1000 лева от Братовчеда. Продължаваме напред. Понички ще е, да, няма проблем. Сега. Айде от тази страна първо да видим. От Мариан сумата 300 лева, нека да бъде жив и здрав. Продължаваме напред. От Маис 350 лева. Живи и здрави. От Стойчо 300 лева. Живи и здрави. От баба Мариана едно пликче Мистери Бокс. Вие ще видите. Живи и здрави. Живи и здрави. Здраве, живи и здрави. От братовчена на Наско. От братовчена на Янко, Наско. От братовчета на Янко Наско. Наско Дракона. Колко даваш, Драконе? 600 от Дракона. Това ли се да ми направим пичека поничка? Живи и здрави. Айде, чета ги шипа поничка. Залагай братовчет, начало. Започваме на тук. Компанията от Хайредин, дано го казваме правилно. Ангел е първи братовчет на чорбашийката, на майката. Той подарява сумата 500 лева, да бъде жив и здрав. Айде напред. От племеницата на майката на Витеренка. 250 лева, живи и здрави. От бабата от баба и дядо колко? 400. Живи и здрави деца. Двайсет точки за музиката. Бате Лъки да се приготви да заповяда тук до нас. Продължаваме сега с даряване. Бате Лъки. Мама изгледа някъде, не знам къде е. 500 лева от другата братовчетка. Има още един човек. Ти не пиеш на нищо? 300 лева
200 лева от първия братовчет на чорбашийката. Речи си ти от мен. Далеко си ти от мене, на мет ли искаш? Сол. Далеко си ти от мене, знато мое. Далеко съм аз от тебе, сърце мое. А пари, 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 живота не върви. Пребира се при тебе, мила, за винаги. Далеко си ти от мене, злато мое. Далеко съм аз от тебе, сърце мое. А пари, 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 живота не върви. Пребира се при тебе, мило, за винаги. Браво, живи здрави. Продължаваме напред. Лелята на чорбачийката. Тинка, подарява сумата 500 лева. Живи здрави. Това е от Баба Руми. От Баба Руми за ветераните. Семейството на Боби. 300 лева. Живи здрави. 500 лева. Много се извиняваме, вате Боби, просто да чуем това е грешно. Ама и 20... Да, 20 точка, дето ме обиди сега. Не, сидите го. 20 точка. Общия поздрав, пак. Добре, ай, цялата маса. Продължаваме напред. Момчета, да платите нищо. Един подарък от дъщерята на Владе Боби. Братовчета Бахвинов Козлодуй и жена Пофани подаряват сумата от 100, 200, 300, 400, 500 лева. Живи и здрави! Живи и здрави! Продължаваме напред. Милен и Вилма От Бутан. от Бутан. 250 лева. 250 лева. Живи и здрави! Един хубав кишек. Владе Боби, той кишек да направи. Боби, кой кишек да направи? Най-хубавия. Айде.
И 50 евро за сестричката на абитуриентите, защото носи кутията. Всеки труд си заплаща, браво, живи здрави. Колега, бери нещо за доктора. Това е доктора. Айде, един докторски пише. Айде. Я нема стана да го игра. Доктор ми да играе пише. Никога не съм виждал доктор да играе. Айде. Лечи си, да, играй. Да сте живи и здрави. Приват и Жоро. И раджиите ли бе? Да. Айде, колеги, настъпете тази газ. Пръстена. Жоро от малък. Жоро. Добре. Той благодаря си на 100, 200, 300, 400, 500, 600. Живи здраво си. От Димитър Яни сумата от 400 лева. От Зета на Вате Жоро. Жоро бачката. Курт от Лачене. Той благодаря сумата 300 лева, нека да бъдеш и здрав, пожелава здраве, щастие и успех. Светли бе, брат, светли. Живи здрави. Нищо. Сигурен ли си? Айде после. Айде да използвам, продължаваме напред. Йоанка и Гошко от Благоевград. Йоанка и Гошко от Благоевград. България си е България. Те благодаря сумата 300 лева. Албена, 100, 200, 300, 400, 500 и 20 точки за музиката. Я написаш за хубава бука му. Дали е същата? Сол мажор. Demanda é tu godi, tata demanda mori, deu eu bogari, dai mutnaci, zora lenta esta, barbane que esta, mi mori mori, e do javerti. Живи здрави! Кака светла от вода,
300 лева, живи и здрави. 10 точки. Айде да видим всички са. Заповядай си подаръчето. Джони и Божидара подаряват сумата 400 лева, живи и здрави. Братовчеда Бисер подарява 500 лева, живи и здрави. Айде вите. Пожарникарския. Соколарци. Боци и баба Лила Столева. Живи и здрави. Ljubica i Gabi. Čakaj da se svijeme nije. Ljubica i Gabi, 500 leva. Živi i zdravi. От Киро. От Киро и неговата съпруга. 500 лева. От... 20 точки за оркестър. 20 точки за оркестъра. Същия кичек като напреди малко, където си. Същия кичек, само да видим тези кички. От кака Цецка? Майя и Янко. Не знам папа. Мария и Янко, също ти колко там каза? Не знам. 200 от кака Цецка. 200 лева от кака Цецка. И от баба Любка 150. И от баба Любка 150 лева. Айде, Витко. Дай въздух, Янко. Въздух, бе, така. Криси и Цанко. От Криси и Цанко. 500 лева. Живи и здрави. От Леля Боряна. 150 лева. Нещо леко спокойно. Най-спокойният кичен. Витко, спокоен кичен иска.
Много тъжен беше. Айде, трябва ми напред. И неговата половинка. Чакай, братовчет ми. Колко братовчет? 200 лева от таци. 200 лева от? Таци. От таци. Живи здрави. От Ники също сумата до 200 лева. 20 точки за оркестъра. Спокойната двойка. Ти искаш да е спокойна? Готелска. Ами пак, значи не е спокойна. Готелска. От братовчета Дидо от Соколари, 200 лева. Живи здрави. От неговата сестричка Таня и Криси, 300 лева. Живи здрави. Продължаваме напред. Един от най-добрите съученици и приятели на Чербаджията, най-добрият приятел, най-хубавите банички в цяла Слатина. Искаме едно желание, имаме си певец, колега. Може ли да изпълним нещо? Може да се мисли. Кой е певец? Сумата от 300 лева даваме тук на новите да сме някъде. Знаеш ли колко те чака, сам колко нощи плака, и си мечтаем да ходиш също това. Как се страхувам за тебе, ти да ме трепеш от мене, и си оставил живота, тебе никога. Любовта ми Господ я прави, да ме кува стари Ферари, трябваш ми, любовта трябваш ми. Само какъв ми топли сърцето, благодарен съм за което трябваш ми. Ти сега. Живи здрави. Снимача! Снимача снима всичко, елче няма се притесняваме. Ватко, Данко, Данчо и Ене Соня. Хайде, добре. Хайде. 300 лева. Живи здрави. 10 точки за музиката. Поздрав специално за Янко Ламашор. Нема бизнес, нема пари. Нема бизнес, цигари. Се možda da bez pari. Sobara mi razdomari. Se ti razvami noće, se razvija večeri, razvijeni mjesta jasna, ćeš razvijeni našega. Kako Venci Slava? 200 leva.
и един косметичен комплект. Живи здрави! Понеже всички знаят, че обичам да пишам, ще поздравя моето бебе с част мое стихотворение. Покани ме на твоя бал. Видях как балната троклята стои. Дали е същата каквато пред мене ми се покрои. В нея ти си като цвете разтъпял. Бъди щастлив, бъди ми здрави, тъпвай своите мечти, от сърце ти пожелая, обичам и скъпи деца. 100 лева, моята пенсия за деца. Обичам ви на здраве. Утре ще бъда и при тебе. Мисля, че пак е вечерта. Волни краси. Волни краси. 300 лева. Живи и здрави! Искате ли поздрав или искате ли заедно? Да се не играме после. Неговата съпруга. Здрави. 300 лева. Живи и здрави! Краси и Борислава. Краси и Борислава. 700. Така да... Мита ти си. Един поздрав. Айде ли? Живи и здрави, продължаваме напред. Заповядай! Продължение Ивайло. Той благодаря сумата от 200 лева. Живи и здрави. Брат му, другия братовчет Евтим. От другия братовчет Евтим. 300 лева. 300 лева. Какво ще обичате, братчет? Да, кутека поничка. Поничка. И Вероника и Валери. Общо 500 лева. Много здраве и щастие на абитуриентите. Искате ли серия с изключек с цялата маса? Как кажеш ти? Кажи ти за цялата ни маса. За цялата маса. За цялата ни маса. Ние ли сме наред? Кака цеца? Кака Кака цеца операция.
Подарява 300 лева. Много щастие. Сапунени рози. сапунени рози подарява. А това е за теб, Мила. Вътре има. И за сестричката има една кутийка. А това е за моята кръстница. А това за кой е? 300 лева, да. Ами 300 лева. Да, то не се ли вижда? То се вижда. А, в цветето. В цветето, да. Също така подарява и 300 лева и още Това е за моята кръстница. Кръстница, за нейната кръстница. за твоята кръстница. Да, е там. Тя е там, нека да... Баба Рума. Да, после ще си го вземе подарък, да има подарък за нея. Баба Рума, да внимавам с уискито обаче, че... За Людмил. Сега има още един подарък за... Людмил. За Людмил. За Мак Зенгин. А това е за вас. И още един подарък за чорбашиите. Ще си го отвориме ние. Мистери бокс. Има едни забравени 100 лева от Митко. От Митко също 100 лева. Кой е този Митко? Боже, мамо, Боже. Тръгнал си е. Мамо, роди. После. Чакай. Иво. Едно шампанско и бомбончета. Живи и здрави, казва. Еми, един кичек да направим, бате се. Чакай. Чакай, може. Иремчета сте много. Както От Силвия и Росен подарява Една картина с цветя, които винаги да й носят. с цветя, които винаги Да я красят нея. да красат абитурентите, разбира се. Ето, заповядай. Аплодисменти и гостите! И един подарък за Андрей и Цанта да ми е живи и здрав. Много късмет желая. 500 лева от... 500 лева. Сиви и Русен. Също. Какво ще обичате? Абе къв? Не. Най-добрата приятелка на чорбашийката. Също така и благодарим за украсата, най-хубавата украса. Сумата 500 лева, живи и здрави. Пожелаваме на абитурентите да има много успехи, да бъде жива и здрава най-вече и много любов. Кака Любка. Преминаваме към кака Любка и Илийката. Аз ви пожелавам всичко най-хубаво. Моите пари са в евро, защото аз мисля, че на вас ви трябват повече евро, отколкото български пари. И затова ви пожелавам да сте живи и здрави. Е, това и да се... Все така да се караме.
350 евро от така Любка. Кажи ви здрави да сме. Всичките и се така да сме. И тя пожела винаги така да се събираме и да се караме. Караме много така. Много. Хубаво пожелание. Я не съм видял. Това не е видял. После всичките ще играем. После ще играем всичките. Няма смисъл. Давай да минем и да минем. Ивко. Янко, кажи какво съм взимала всичките. Айде, казвай. Баба Рума. Баба Рума. Едно ланче. Нищо. Едно златно ланче. Едно златно ланче от Баба Рума. И една гривна златна пак. За видоретката. И ланчето е за нейната сестра. Има ли помощи или няма? Има ли смисъл? Осман Паша видите се ми коренето. Ама да го играме до Байрам! Айде видите, че няма време. Айде! Живо и здраво да е бабата. Само вие. Цялата маса. Цялата маса е велика. Давай тук при братовчеда. Братовчеда Габриел. Братовчеда Габриел. И Вининка. 1000 евро. 1000 евро. Браво, живи и здрави.
И една кутийка. Букет от свещи. И едно златно колие за бидеретката. Браво, живи, здрави! Чакай. За малкото християнче, което утре ще има кръщене. И за малкото християнче, което ще има утре кръщене, едно златно колие. За Андрея. И един букет от рози. 20 точки за оркестър. Чие беше това момиче, учител от Сол? Чие? Чакай. 100 лева от твоя брат от Ради. Сол минор, учител. Чие беше това момиче от тебето пахнало, чето ми слова весно, а пъка ми слова чето ми слова весно. Браво! Живи и здрави! Приятел на Янко! Чакай! Зорев! Да не объркаме? Добре. Той подарява сумата от 100, 200, 300, 400, 500 евро. 20 точки за музиката. Поздравява Янко. Кръстика Начо. А за Алекси също поздрав. За всички испанци какво да играят обаче? Нещо на Синан Сакич. Сомидор. Ей, откак съм се родило, среща nisam imao. Ей, откак съм се родило, среща nisam imao. Само ти си моя мила, защо си ме оставила? Само ти си моя мила, защо си ме оставила? Живи и здрави! От Рени и Алберто 200 евро. Живи и здрави! Преминаваме на после ще да се разбира. Добре. Нещо пееш и не студио. Айде бе! И така, братовчеда Росен от Ботан. От тебе 50 евро. И ако речат децата да продължат, от тебе е това да си живи здрав. Хайде да сложим още една нула на тези 50 евро обаче. Тук помчим. Караме до 500, добре? Тато кажете.
150. 250. 350. 450, 500 лева, 500 евро. Турския марш за Братовчеда. Турски марш. Един нам дай за всички присъстващи. Браво, живи, здрави! И да видим другия син. Чакайте, момчета. Значи брата сложи една нула и той ще сложи. А да видим. Казахме до тук 500 евро, още 500 евро, 1000 евро. И малко вода за оркестъра, още 200 евро, 1200 евро, 1400, 1600, 1800, 2000 евро. Студена вода за оркестъра. Сега са оркестър. Анамана, момчета. Казахме 2000 евро, 200 и 200 и 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3000 евро.
ще се сетиш. 20 точки за оркестъра. Един поздрав за най-веселата маса. Най-хубавата сръбска песен от Бате Лъки. Иди, айде, Бате. Извинявай. За ти да ми створиш воля. Защо тако умrijeću ti dušo. Zašto tako umrijeću ti dušo. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam griješan bio i sam te ponizio. Pa nek me ubije noć, ako sam zaslužio. Pa nek me ubije dan, ako sam griješan bio i sam te ponizio. Браво, Бате Лъки! 3000 евро до тук, 300, 3200, 3300 и 400 и 500 и 600 ще има и 700 и 800, 900, 4000 евро. За видеорентката продължаваме 400, 4200, 4300 и 400, 450 и 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900 и 5000 евро. Браво, живи и здрави! Аплодисменти от всички гости. Както обича да казва шефа, старшия. Парата е баба майката на фукарата. Вярно е. За братовчеда и за неговото семейство и за всички присъстващи. За братовчеда и за всички присъстващи. Кирчека да продължава. Браво, живи и здрави! Таткото на шефа. Какво е заделил от пенсията си, не знам той. Сега ще видим дядото от пенсията, кой е заделил. 150 съм отделил. 150 лева от дядото, живи и здрав дай. Дядо Гошо 150 лева. От дядо Гошо. 150 лева.
От Чичо Цдено, братовчет на Янко, 150 евро. От Боби. Да. Да, това са европейско семейство. Сега, какво правим, шефе? Няма да ги? За водичка. Има. Чичулата. Чичулата. Една барана кесена.